това видео ще ти дам повече информация за това кой е Башар и какво е неговото учение. Башар е извънземно същество, което споделя своите учения под формата на трансмисии чрез канала Дарио Анка, който живее в Лос-Анджелис. Дарио започва да канализира съзнанието на Башар през 80-те години на миналия век и вече близо 40 години го прави много успешно. Башар споделя, че е от планетата Есасани, която се намира на около 500 светлинни години разстояние от нас в посока на съзвездието Орион. На техният древен език името Есасани означава място на живата светлина. Понеже той живее в паралелна вселена, която съществува на една много по-висока вибрационна честота, неговата планета е извън нашият видим спектър и не може да се види дори с най-мощните ни телескопи. В еволюционно отношение неговата цивилизация на име Сасани е около 3000 години по-напреднала от нас в технологично и духовно отношение. Интересно е да се отбележи, че Башар не е истинското име на това извънземно същество. Всички индивиди на тяхната планета комуникират помежду си телепатично и нямат имена, които могат да се изкажат гласно. Те се идентифицират с уникалната си вибрационна честота, която ги различава един от друг. Самото име Башар е арабска дума, която означава вестител или носител на добри новини. Арабският корен на името е свързан с факта, че Дарио Анка има предци от тази култура. Друг интересен факт е, че Дарио и Башар имат една и съща свръхдуша и може да се счита, че Башар е бъдеща версия на Дарио. От генетична гледна точка, цивилизацията Сасани е силно свързана с хората от Земята. Защото те са изкуствено създадена раса, която е плод на смесването на човешко ДНК с ДНК на расата, която наричаме сивите. Башар е полуфизическо същество, което означава, че когато поиска, той може да бъде физически, от плът и кръв като нас, а когато поиска, може да бъде нефизически, духовно същество. Представителите на расата Сасани като цяло са по-ниски от нас. Средната им височина е около 150 см. Кожата им е бяла или леко сива. Очите им са по-големи от нашите, докато устата, ушите и носа им са по-малки, защото те не ги използват много. Те отдавна не се хранят и не спят, защото са достигнали напредново еволюционно ниво и вече нямат нужда от това. Обикновено носят дрехи, направени от нанотехнологичен материал, който автоматично регулира и поддържа постоянна телесната им температура. Планетата Есасани е малко по-малко от Земята и оста, около която се върти, не е наклонена. Затова те нямат сезони, а климатът през цялата им година е умерен и наподобява нашето пролетно време. Най-интересното нещо за Башар е, че той не иска никой да го следва и не иска да убеждава никой в своето съществуване. Той просто споделя информация, която счита, че ще ни е от полза, защото това е едно от нещата, които той обича да прави. Него не го е грижа дали някой прилага учението му или не. За неговата ефикасност свидетелстват хилядите хора, които са решили да го приложат в живота си и са видели позитивни промени. Башар ни обича безрезервно и би продължил да ни помага, независимо от това дали вярваме, че той е истински или не. Затова бих те приканила да се концентрираш не толкова върху личността на вестителя Башар, а да се фокусираш върху информацията, която той носи. Ако информацията резонира с теб, използвай я и я приложи в твоя живот. Ако ли пък не, я подмени и намери нещо друго, което считаш, че е по-подходящо. Винаги се доверявай на вътрешния си глас, който идва от твоя висш аз и знае какво е най-добро за теб. Нещо, което Башар постоянно ни напомня е, че ние хората сме могъщи същества и просто трябва да си го спомним.
той отразява към нас всичко онова, което ние вече знаем, но просто сме забравили. Неговото учение се базира на самовластяването ни като индивиди и като общество. На това, че всеки един от нас е могъщ творец и създава своята реалност според това, в което вярва. А това, в което вярваме, не ни е наложено от някой извън нас, а е доброволен избор. Да, ти си избрал всички предизвикателства в живота си, за да може да израснеш като личност и да се опознаеш от една нова гледна точка. Разбираш ли? Ти не си жертва на обстоятелствата. Ти не си наказван, манипулиран или контролиран от някой друг. Да, ти можеш да си създадеш такова преживяване, но механически това е невъзможно. А защо е невъзможно ли? Защото ти си твоята реалност. В твоята реалност няма друг освен теб, освен ако ти не го поканиш. Години наред Башар с много любов и постоянство навлиза в детайл, за да ни обясни начинът, по който нашата реалност работи и как самия създаваме, за да можем да растем. Той често ни нарича майстори на ограниченията. Защото от неговата по-висша перспектива, заради трансформацията, през която преминаваме в този момент от еволюцията ни, приличаме на човек, опитващ се да се напъха в малка кутийка. Това няма как да стане, но не ни пречи да се опитваме. Другото важно нещо, което може да се каже за Башар е, че той е специалист по първи контакт с различни цивилизации, които имат потенциал да станат членове на техния междугалактически съюз. И след като общува с нас толкова време, значи ние имаме потенциал да станем пълноправен член на този съюз, когато сме готови за това. В основата на учението на Башар е ежедневното прилагане на формулата. Имам предвид формулата на Башар, както аз я наричам, но тя съвсем не е негова. Тази формула е предоставена на неговия народ от друга цивилизация на име Сириус, които пък са техни ментори в еволюционните процеси, през които те като общество също преминават. Ако не си запознат с нея, в описанието под видеото ще остава линк към 4 видеа, в които подробно описвам всяка стъпка от нея. Накратко, формулата гласи: действай спрямо своето най-голямо въодушевление, по най-добрия начин, на който си способен, без да настояваш за определен резултат, и остани в позитивно състояние, без значение какво се случва. Тази формула не е някаква философия. Тя е буквално едно опътване, един наръчник, обясняващ начинът, по който физическата реалност работи. Буквално. Следвайки това опътване, ще направи живота ти много по-позитивен и изпълнен с щастие, а реалността ти ще заработи в твоя полза. Всичко това не са измислици, премислици и евтина реклама. Моят живот е доказателство за този факт. Следвайки формулата всеки момент, всеки ден, по най-добрия начин, на който съм способна, без да настоявам за конкретен резултат и оставайки в позитивно състояние, без значение какви са обстоятелствата около мен, ме освободи от негативното ми его, че знам кое е най-доброто за мен или пък, че знам причината за това, което се случва. Освобождавайки се само от това настояване и предполагане, промени живота ми изцяло. И колкото повече я прилагам, толкова по-интересен и позитивен става живота ми. Защото вече знам, че каквото и да се случва около мен, щом остана позитивно настроена и придам позитивно значение на дадено обстоятелство, аз ще извлека позитивен резултат от него. Това съвсем не означава, че нямам своите предизвикателства. Напротив, но предизвикателствата са ни нужни, за да се трансформираме. Предизвикателствата не са нещо негативно. Те са наши учители. Учители, които висшият ни аз е поставил пред нас, за да може да ги преодолеем и да научим нещо полезно от тях. Познанието и ефектът, които получавам следвайки формулата, ми позволява да преминавам по-осъзнато през предизвикателствата в моя живот, без да се налага
повече да страдам. Защото, както някой беше казал, физическата болка е реална, но страданието е избор. Аз предпочитам да не страдам повече. Затова избрах алтернативата – да се развивам през осъзнатост. Да, това, което решиш, се превръща в закон в твоята реалност, защото ти си този, който я създава. Ето това е основното послание за учението на Башар. Че ти създаваш своята реалност, че ти си значим, щом те има, че ти си едно могъщо същество и не си ничия жертва, че ти можеш да постигнеш всичко, което въображението ти може да си представи, че ти винаги си в безопасност, че ти си една вечна душа, която никога няма да умре. Така че, ако това, което живееш в момента, не е това, което предпочиташ, просто трябва да промениш убежденията си и животът ти ще се промени. Прекалено лесно ли ти звучи? Няма нужда да е сложно, за да работи. Това е просто едно убеждение. Най-добрите неща в живота всъщност са доста прости. Не знам какъв щеше да бъде животът ми днес, ако не се бях запознала и приложила учението на Башар. То промени живота ми изцяло. Благодарение на него научих да се доверявам на живота си и на Вселената. Вече знам, че съм важна, нужна и безусловно обичана, точно такава, каквато съм. Вече знам, че Вселената е безопасно място, създадено за мен, за да мога да изпитам растеж, радост и свобода. Все по-малко ми се налага да си напомням, че щом дадено обстоятелство се появи в живота ми, значи аз съм го поставила там. Вече не питам защо е там. Защото сега знам, че то е там, за да ми послужи. Вече гледам на всичко появяващо се в живота ми като дар. Макар и понякога опакован по начин, който не ми харесва. Разбрах, че най-големите подаръци често са скрити в неугледни опаковки. Не съди за съдържанието на книгата по корицата й. Следвайки тази формула, ме научи да не се опитвам да бъда друга, за да заслужа признание или да се харесам на някой. Научих се да обичам, приемам и ценя себе си такава, каквато съм. Разбрах, че самият факт, че ме има, ме прави достойна за живот, изпълнен с радост и изобилие. Защото творението не прави грешки. Творението не създава ненужни неща. Самото ми съществуване е достатъчно доказателство, че съм на правилното място и заслужавам да получа всички подаръци, които Вселената ми е приготвила. Приемам ги с благодарност. Ако и ти искаш да промениш живота си в позитивна посока и информацията за това учение сега достига до теб, това е една любяща покана да го изследваш и да решиш дали резонира с теб. След това можеш да избереш дали да го приложиш в живота си или не. Защото една информация, не приложена на практика, си остава само информация. Промяна в живота ти ще има само ако избереш да я приложиш, като предприемеш конкретно действие, ден след ден. Затова избирай осъзнато и животът ти ще се промени за по-добро. Благодаря ти за вниманието. Ако информацията тук ти допада, абонирай се за канала, удари един палец, напиши коментар и сподели видеото в социалните мрежи. Така помагаш на канала да се развива и информацията да достига до повече хора. Ако имаш нужда от допълнително разяснение или помощ с прилагането на тази информация, свържи се с мен и ще се радвам да ти помогна. До скоро!